имам да кажа нещо много важно. И то е следното. Докато вървеше филма, седях до Горан. И когато мина твоята спирала и стигна до Калиакра и тръгна надолу, Горан ми каза, че в момента се занимава с подобни изчисления на тема Странджа и тази спирала продължава там. Точно така. Тя минава през Ахтопол, минава през Странджа, минава през Одрин, на 10 км северно от Одрин. Не случайно. Не случайно тук виждате легендарната златна спирала, която минава през първите две столици на първата българска държава от сам Дунав, но минава и през столицата на гетите и през столицата на одрисите. След това преминава през нещо, което е феноменално и още абсолютно неизследвано. Сито на юг от Пловдив. Преминава и през оборище и това трябва да ни подскаже, пак ви казах, за новото априлско въстание в подкрепа на българския дух, защото без въстание няма да се оправи. Просто силите са такива, че е нужна колективната енергия на много хора, които са решили да не се поддават на опитите да бъдем комплексирани, на опитите да бъдем принизени като менталност. Ние сме в дълг пред тези велики хора, чието имена до сега даже не произнасяме правилно. Ние сме в дълг пред тази непозната история на българите, която носим в рефлексите си, носим в гените си, носим в предчувствието и слава Богу с помощта на провидението, на Господ, който е българин под прикритие, ще можем да изявим, да сте живи и здрави и да се гордеем. Христо, много ти благодаря. Знам, че много бързаш да тръгваш. Изчакай точно още една минута, защото Горан ми каза и още нещо. Златото от Варненският некропол, което те са изследвали съвсем наскоро, се оказва с произход от Странджа. В този смисъл, веднага мога да кажа, това не само, че е много възможно, това е и много вероятно. Има три хипотетични източника на това злато, но всичките три са от България. Казвам, защото имаше опити да се твърди, че това е донесено от някъде си и прочее. Не е верно. Първата е много сериозна хипотеза е от Странджа, защото Странджа, освен всичко друго, е бил един от най-големите в света тогава центрове на медодобив. И до сега медни рид, знаете, и така нататък. Второто място е Стара Загора с нейният медодобив. Казах, той е подвиг, той е индустриална революция по времето на неолита, т.е. преди 6-7 хиляди години да произведеш 1000 тона чиста мед. Третото място е свързано с някои реки около Варна. Там има и река Перперешка. Между другото Перперек. Като става дума за пир. На старо-тракийски пир означава каменен връх, да по-точно, скален връх и каменен дом. Някой ми говори, че пирамиди идвали от пиргус, което означава там огън и прочее. Много по-близко от ума е, че са каменен дом. Така че имам всички основания да търся произхода на думата пирамида. Там, където е Перперек, Перелик, Персенг, Бесапара и така нататък. Великите родопи крият още много, много тайни и ни трябва много сериозно да се отнасяме към родопите, защото те са място не само на световно призната космическа музика, но са и единственото място, което не е било заледявано в резултат на последното
така ледниково полувреме. Искам да обичаме всички и дори тези малки ъгълчета на България, които може да не са центъра, може да не са сърцето, ама са душата на България. Така че един поклонник към Родопите, към които аз имам специално отношение и чувство за неизпълнен дълг. Бъдете здрави!